Така, пистолета на Камено Карп пристигна при мене. Направил съм тестото, вижда се, че е леко едрозърнесто. Отсреща е компресорчето, в момента е регулирано на 3 атмосфери. И с помощта тук на помощника започваме. Така, излезе въздуха и започва. Виждате, че салама излиза в превъзходно състояние. Без да се къса. Така че много колеги от форума, които говорят, че дюзата прави проблемите, дюзата не е проблема, проблема е в тестото и при мен се получава също. Когато тестото е постно, излиза на парцали и се къса. В момента тестото е нормално, мазничко и виждате колко лесно, около 600 грама тесто. Така. Това беше. Изкарахме колбаса. Значи пистолета върши превъзходна работа и огромни благодарности на колегата Камено Карп. Успешен риболов на всички. Това беше от мен.